И Биби вика... ти маниери немаш ли бе? Чакай всички да седнат, да ядат. Ебати мизерника, бате, всеки път трябва да го уча какво да прави. Братле, гладен, остави го. Братле, братле, ако ти ми режеш... ми ден... Ако ти режеш толкова бавно дюнера, аз ще стане и ще си тръгна, брат. На рождения ми ден, братле, слагам чипс, братле, да си меса, пичи го яде, братле, викам хляб, искаш ли? Ма то си е баба майка, но той не меси, братле, той направо думка. Думка. Ако успея с такъв огън да направя кил... Окей. Маля, днес съм отворен да набивам навсякъде, брат. Във всичко. Отворен ли си? Гледай дали... Мета! Мета! Вратата от външната страна затвори. Добро виждаме. Чао. Кой ми си? Защо няма си раз от мен? A few moments later. Бе, стоха ли ти, какво духа така? Аз при малко бе! Кво се разуха от камара? Meanwhile... Какво? Абе, добре! Как? Не му да бих дамидж! Мина зад тебе. A few moments later. Убий малкото същество! Гнус! Не! Не е гнус! Не, не! Няма, това е гнус, няма! Три е играта, пич! Аз няма да играя, бе! Просто съм първа стоя! Не мога да бъда да! Бай, какво смееш? Аз не мога да бъда, бе, пич! И това фидо идва, бе! Пф, плюш, бе! Истината! Бате, влизам вътре в това, влизам вътре в шкафа, в гардероба, в гардероба! Чао на всички! Какво? Не, аз отказвам, бате! Бега от тука, бе! Кеба, майк! Абе, как няма го оцеля? Колко демит? 44 в 2, бе, бате! Ти лут ли си, бе? Абе, какво става тука? Бягай, бе, бате! Окей. Ако Господ е дал майка ти, ще иба мръс на тъпата ти игра. Господи, да ти се изпикая в устата майка ти, да иба, ако ма чуваш. Педерас мръсен! Кът ма мразиш, аз ще мразя мръсто копеле. Мръсен букук. Ще ти ба майката тъпо нищожество. Стой там горе и само гледай мизерията на хората. По-щастлив се чуташ като съм мизиран, е! Майка ти ще иба. Бах ти простата игра, човек. Ще ви иба простата майка. Мих майка ти да иба, точно тогава ще влезеш копеле да ти иба, майката в устата да ти иба. Виж какво намерихме, братле, и циганина точно там влиза. Точно в този момент мръсния гаден циганин ще влезе. Да го слагам на ма... Да си приказа сам. Е, така е сега. Ей, бакуци! Ей, само излезем тук, ще ви разбия, бе! Ще изтупим главата, бе! Ей, мизерици! Само излезем тук, ще ви стиме всичките, ще глад, ще ви падне, мишки!
Само излезе, аз съм обажен два телефона, мишки! Сега ще имам майката на всичките мишки доли! Вие разбирате ли кой съм аз, бе? Мишки! Айде! Айде! Ама, всъщност, е така изглежда всъщност Ирала. Така изглежда... Meanwhile... Виж го, бе, човек! Виж го как лази вънка, бе! Затварям тъпата врата и маняка лази през вратата и излиза вънка, бе, човек! Ще ебай глупавата игра, ще ебай. Бах ти простата игра, човек. И бах ти просто, че аз се разкарам телефона от тук, защото има възможност да стане някаква инфарктна ситуация, човек. Ми задават 1000 лева за телефон пак. Окей. Okay. Заходи да ми обяснява той на мене. Щом са го сложили на телефонната слушалка. Ето и заради това Blizzard нямат офиси в България. Защото баря паля колата. Направо по време на стрим, разреш, казвам, бе, сега малко ще се върна. Паля колата, карам с 200 пред офиса маняк, спирам точно пред тях с ръчна, още колата докато се движи и излизам и свалям маската в този етап с бухалка в ръка, влизам вътре маняк и 20 секунден вандал, който видя направо. Бой, излизам на 20-та секунда, брато, и се прибирам тука. За 3 минути докато там се напълни с чингета, аз съм леко задъхан пред стрима и маняците са с 8 комоциума и 600 щупени кокала общо на всички, които са били вътре, разръщ. И ще им оставя билешка 1000 злато, а мишки мръсни!